Почти е време. Веднъж събрали трите реликви. Никой няма да може да ме спре. И Мара Пор ще падне. Аз съм Star Wars Stallion. Край! Извинявай, но на този етап от историята Star Wars Stallion е познат като Моджо. Какво? Мислиш ли, че искат Ерин до феновете да го плюят заради такава грешка? Давай пак и този път кажи Моджо вместо Star Wars Stallion, нали? И начало!